днешното видео ще играме на Майнкрафт. Тук имам нов скин. Оцеляване. Така. Карта в началото. И нека да започваме. А вие може да се абонирате за канала, за моя и за Надейното канала, тъй като сега съм без него. Да харесате това клипче и да напишете коментар за някакви други игри. Така. Ето я и малко само забутана, но така. Окей, вече видях къпата, разбрах къде съм. Създаване на карта. Така, ние сме тук. Ще тръгна не насам. Насам, може би. Така, газ. Първото, което е, мисля да си взема малко дърво. Ето тук. Така. Там видях крава, трябва да намерим овце. Крави, точно видях. Трябва да намерим овце. О, прасенца. Добре, как е възможно да има всички, освен овцете? Добре, има две. Правим си това. Правим си това и това. И сега мисля да тръгна, както казахме от тук. И да потърся малко нещо и след това вече ще се оправя. Ето, една овца. Не дай да ми бягаш. Трябва някак да излезе от тази гора. И мисля да проверя на картата. Добре, но тук мисля, че някак си ще мога да излеза. Овца. Следваща. Хопа. Така, добре, имаме вече две вълни. Продължаваме с картата. Добре, явно напредка имам вода. Това овца ли е? Не, това е дърво. Бяло. Така. Ето тук виждам, че има вода и мисля малко да поплувам с лодка. Защото тук няма абсолютно нищо. Ей! Не. Само не във водата. Точно там. Така, сега ще можем да си направим и легло. Което е супер. Така. Вече имаме легло. Трябва да намеря розова боя. За моето легло. Така, вече имаме и това. Може там да тръгна. Но само да видя как се правише лодка, защото забравих. Не виждам тук лодка. Се пробвам да го напиша на български. Окей. Така. Ето я. Сега си взимаме нашия крафтинг тейбъл. Хоп.
Пускаме нашата лодка. Опа. Само да погледнем картата. Имам някакви... Добре, лист там на... Къде я сложих? Не мога да погледна. Така... Както виждам на карта... Отново овца, тя вече не ми трябва. Тук има захарна тръстика, мисля да я взема. Така. Между другото имаше и такива лодки от бамбук, мисля, че бяха. Рибки, след малко ще бъда и тях да бия сигурно. Така. Но тук сме. Трябва в принцип да потърся някакво такова чисто място, където се направи някаква база, където ще живея. Здравей от всички! От тук майче няма къде да тръгна. Това е жалко. Но виждам, че мога да направя ето това. Хайде дей. Така. И някъде по-напред така. Ето тук. Ето тук от тази страна. Може би натам да тръгна пеша някакси. Пиле. Кокошка. Трябва да потърся или село, или някакси някакво място, къде да се направя база. И къщичка. Между другото не знам защо наследваме тази река, която виждате ето тук. Там виждам майче свободно място. Да. Ще мина по-добре от тук. Тук е супер красиво. Тук има огромен шанс да има село. Конче! Бебе, това! Тук ще си направим явно къщичка, защото има два кошера. И има много цветя и овце. Вау! Всички казват, че там има пчели. Ще имаш по-голям късмет. Това е вярно. Се е сложи легото ето тук за сега. С нещата, които ще имам и ще върна. Не знам защо, но просто се бия с тези трябва ми още едно дърво.
Така. Сега дано да стане, дано. Окей. Така, слагам си ето тук всички важни нещица. Какво имаме в картата? Добре, тук. Добре. Мисля, че трябва да си я пребера и да ходя. Вау. Намерих си брутално място за... Там горе има... Отивам да проверя дали е то. По принцип не искам да проверя, защото ако е село и онази кола би ги нападнала, след малко ще трябва да вероятно да спа. Ще ги нападна през вечер. О! Еха! Вау! Тук има малко тикви. Аз всъщност не мога да си взема ето това. Ще занеса малко като подарък на нашите пчелички. Ще им занеса цветенца. Така. И сега важното е как да стигна там. Така. Така, сега нека да видим. О! Добре. Добре, малко дърво. Всичко ще взема от тук. Някой друг чест няма ли да има? Един чест. Ще я малко картофки. Така е сега. Добре, тук няма никой. Така. О! Защо тук няма никой? Това е странно, но аз вече трябва да се връщам в къщата ми, защото... То не е къща. Но трябва да се връщам, защото... Стана вечер, аз трябва да спа. В момента не знам. О, добре, виждам го. Не. Окей. Трябва да прибягам до моята къщичка. Добре. Сега мисля да отида на малка експедиция. О, даже ги дам. На малка експедиция ще взема малко от това. Така, имате да видите какво имам за вас. И за другите пчелички. Две и за другите пчелички две.
Ще им взема и по ето такова. И по едно ето такова жълтичко. И тук. Сега тук ще сложа две, защото онези имат две. Сега трябва да запомня всъщност къде са. След това ще бъда близко до къщата. Кончета. Там. Добре, това е супер. Първо имаше, там по-точно има, кошер. И в кошера намерих супер много неща. Сега намерих слънчоглед, който си обира със сигурност. Има слънчоглед, който е супер рядък и тикви, което значи, че много наблизко има такова. Има село. Или село, или просто нещо супер яко, готино. Мисля да тръгна ето на тук. Само да погледна. Да разгледам. Okay. Всичко ми е ясно. А сега някак се трябва да се върна. Което е по-голям проблем. Оп. Гордо запомних къде съм. Там е вода и огромна пещера. Според мен тук да върна до къща или просто до не къща. Но ето тук да се направя някаква малка градинка. И да преместя нещата малко. Така че сега ще оправя нещата. Така. Малко пръчки. Помислих си, че чувам крипа. И това. Чувам пчелите. Какво правите, пчелички? Ето тук ще си направим малка градинка. Тук ще ми бъде втората градинка. И тук следващата. Тук дори има рибки. Доколкото знам, 4 блока. Тук са... Добре, ще направя още един.
Тук има дори рибчици. Сега трябва да си разчиста малко място. Качих се без да искам. Ако искате във втора част... Добре, това не го очаквах. Ако искате във втора част, мога да вървя в някакви пещери, примерно тук. Или така нататък. Защото в първа част на нашето Майнкрафт оцеляване мислех, че онези кукушки все още ме следват. Така. Тук отново си взимам семената. Имахам абсолютно цялата трева. Така. И сега... Е време да си оправя малко от тази градинка. Okay. Така. О, супер е, защото стигна точно. Сега трябва да се вземем и да го уравним. Да е равно. О, там още един кошер. Супер! Така. Тук трябва да го правя, защото супер. Някак си по този начин. Тук. Така. Там също трябва... Така. Трябва да се оправя тук и да вървя да спра, защото вече става вечер. И във втория епизод ще си го правя ето тази част или може би другата.
Така. Ето по този начин стана. Мисля тук да наслагам малко рибки. О, не. Свършва. Не. Поне успях тук половината да се направя. И семената ми свършиха. Защо тук свети? Така, 3, 2. Лава! Трябва да намеря спешно айрон. Този прилив ме оплаши. Така. Събрах малко семена. Сега ще ги засея. Търи, окей. Сега ще са ми нужни поне 30 семена. Трябва ми само едно. Окей. Окей, вече имам 4. Слагаме едно ето тук. Малко ще махам тук трева и ще събера семена, защото са ми нужни супер много семена. А ние все още нямаме дори едно жито. Или просто каквото и да е било. И ще трябва да съберем супер дълго. Мисля да го направя извън кадър. Така.
тях си. Така. Сега отивам да спа, защото виждам вече там един крипър. Кошер е над главата ми, това не го знаех. Тук са пуснали малко мед. Забравих да им дам. Елата да ви нахрана. Ела и тебе да нахрана. Здравейте! Опа! Това беше без да искам. Чух куче, но не го виждам. Видях го, но нямам кокали. Ето го. Те са две. Тебе не искат да те нахрана. Така. Имаме 7 семена, но нямаме краги или просто каквото и да е. Ще ползвам колкото дърво имам. Само за 3 и една вратичка. Мисля, моите ферми и такива неща да са ето тук. То ще започна ето от тази страна. Тук ще бъде вратата, тук ще е отделението за крави или за овце. Ще видим. Но в момента ще я събирам супер много дърво, така че ще направя няколко една кирка и така. Добре, явно това не е. Камък, отивам да го взема. Но в тази кола нямаше абсолютно никой, който беше скучно. Според мен да се направя една къщичка ето тук. Също така мога и така. Това прасе защо ме след... Майче, сега ще проверя в чест. Сега ще проверим.
в честа майче имах такова. Имам ги! Yes! Така, правим си две братички. Някои дървета няма да ги махам, помежду другото. Някои дървета са нужни за да правя там някои неща и после нещо такова. Така. Това ще отнеме доста време. Така че ще покупая мъничко дърво и ще се върна отново. И така, хора, вече съм събрала 2 стака и 2 от тези кафявите дървета и 64 от белите дървета. Исках по-навътре, за да не се личи, но според мен супер много се личи, как половината борея няма. От тази страна и от тази. Но нищо. Правим, че вече събрах супер много дърво, помежду другото. Както виждате, колко много мога да направя. И сега единственото, което не трябва да правя и не трябва да се обърквам с това, е да не направя бялото дърво на ето такива, защото за него имам идея, но няма да ви я кажа. Ще видите във втора част какво ще направя с него. Така. Между другото, в момента не съм събрала за такова, но ако ми за ограда, но ако ми остане, ще си оправя къщата. Така, нека сега да видим. О май гад. 8 стака и 8 имам дърво. Мисля, ще го подреда ето тук. Това тук, това тук. Това дърво тук. 3 ябълки. Дървета, които не знам защо са в мене. Тук трябва да оставя едно цветенце. Отивам помежду другото да засея семената, които събрах през това време. И за сега нямаме нищо порасно, но трябва да намеря въглища и да сложа торчове, защото да растат и когато е вечер. И мисля сега да върна малко да потърся въглища, защото ще са ми нужни определено. Аз тук въглища не виждам. Може би да потърся тук някъде. Защо няма никакви пещери, когато ми е нужно, а когато не са ми нужни,
са постоянно навсякъде. Там горе има торчове, отивам да ги взема. Според мен тук трябва да има въглища, както по принцип има въглища, защото е планината. Почти се качих. Така. О, тук има много цветя. Това дърво не ми е нужно. Не. Защо заваля? В момента съм изгубена. Не знам на къде да вера. На правилното място сме. Не се виждам. Добре. Ето ми е градинката. Във втора част ще се оправя вече къщата и ще си имам най-после къща. Как да е далече, бе? Забудих се и сега отивам да сложа единствения торч, който имам. Според мен тук по средата, за да се вижда от двете страни. Ето така е перфектно. Нали, кокошки? И хора, това беше от първа част. Очаквайте втора част, където се оправя вече огромната къща и ще се доправя всичко. От мене, чао!